някога тези картини. Това са поп-арт творби, продавани за милиони долари. Всъщност всяка известна личност по света е удостоена с поп-арт изображение, разбира се с изключение на българските звезди. Докато различни издания броят по техен адрес, аз реших да застана зад тях. Ще създам 10 оригинални поп-арт картини на 10 от най-известните български лица. 10 звезди, които вие обичате и които същевременно мразите. 10 лица, които плюете и едновременно копирате. Всяка седмица ще представям по една картина. Някои от картините ще бъдат инкрустирани с кристали Сваровски, други ще крият себе си истини, а трети ще бъдат нарисувани със собствената ми кръв. Не правя това, за да бъда известен. Всъщност, никога няма да видите лицето ми или да разберете името ми. Нямам артистичен псевдоним. За вас ще бъда човека без име. Кой съм аз всъщност не е от значение. Важни са само единствено картините ми и хората, за които ги правя.